Zelen ci kojtunejade, монстра гош, ще го изяде. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Roblox, където ще играем Survive the Killer. Решихме с Бай Монстъра да пробваме тази игра. А пък ако искате още на нея, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също както сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Освен това, тъй като по време на клипа бъгна микрофона отново, първоначално беше окей, но по едно време бъгна. Също така знам, че има много хора, които не са влязли в Discord сървъра ми. Линк към него може да откриете долу в описанието. Както в Instagram, така и в Discord ми. Качвам неща, които ги няма никъде другаде. Та хората, които са там, вече знаят, че съвсем скоро ще ми пристигне и новия микрофон. Също така в Instagram профила ми ще кача нещо като анбоксинг и ревю на нещата, които съм си взел. А Instagram ми също може да го намерите долу в описанието или ето тук сега ще го видите. А сега ви пожелавам приятно гледане. Ангел, къщичката. Той този ще има клон, аз искам. Как имаш клон, бе? Ми е тук го слоги, брат, цъкнах хето по Чакайте, стените. чакайте, стой, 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 Васе, Васе. Застари до клона. Да. За курица да си направи. А те са Някой от червени, защо? випове. Защото са А те випове. са випове. А, малко 60 сладко. лево. 60 Момиче, лево. този е живял 60 тука. лево. Брат. В някаква пицария сме, това не ми харесва. О, Чакай. има пица, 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 пица. Между другото, събирайте само скъпи айтеми. Да, това правя. Таблети, телефони. Съндъци! Взех два съндъка! Взех два съндъка, надявам се да мога да ги Или отворя. съндъци. Поли ще донесат. Това е синьо. Нищо. Синьо. Аз търся само червени неща. На, Лаптоп! сега Лаптоп намерих! Къде ги Каква ли е намериш, че марка, е? поиш вече? Убиеца! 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 Фак, пред мене, пред мене! Ма тя много бързо тича! Еми, Май... 60 левел е, брат. А ти гато ли трябваше да... Какво е? Не знам, аз събирам вече някакви рандом... искам да живея, нагоре, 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 бързо, бързо, бързо. Ох, здравей. Букуци! Букуци! Аз мисля, че взех два букука по О, не, грешка. умрех. Аз взех много Помощ. хубави неща. Ангел Але, умря. та ни гони, та ни гони, та ни гони, та ни гони. Виждам го къде е. Ангел, се опитам да ти помогна. Това тя ли е? Чакай, това го взимам. Това тя ли е? Някакъв ме дигна. Ангеле, колко А, време тя, имаш? си, тя кампи тук, аз съм Някакъв ме дигна, не знам. О, Ай, някой умря. Съдък. Това е много кофти някой О. да кампи така. Тя кампи на труповете, докато не Взех умрат. супер яки неща аз. Меч. Как се помагаме? О, помогнах. Каквото е? Ей, не мога да го взема. Фак. Васе, тук дай се умря, тук се умря. Не, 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 не. Чакай, чакай, Това зад чакай. мен ли? Това зад мен ли тя? Не е тя. Ще спася този. Ангеле, ти ли О, си? виж ръката ми. Не, Ръката ми, да. шумя, шумя. Ангел му отряза на ръката. Спи, бе, спи да лазиш. Не мога да Ангеле, ти лази лази тука. човек. Лази. Мале колко е щупено това. А тук не мога да се лази така Е, нагоре. поне я ревайвнат преди да умра. Взех се чива. Майко. Това брат. Васе, помощ. Дигнете ми, Чакай. моля ви. Какъв е този тунел, бе? Той е безкрайен. Да, вътре ще си. Скачай! Не, чакай, чакай. Не. Чакай, не знам къде е това този. Монстър, умря ли? Да! Опитах се да дигне един и ме уби. Монстър е никога. Айде, Идвам! помогни ми! Молете ми! Някой от вас! Готов си! О, жив и здрав да си, ангеле! Ти си моя ангел пазител вече, не на възход. О. Аз се още. Да! Виж ли Няма да това? получаваш Не много виждам! урон, Не заплащаш виждам! много. Не виждам! Тук у мене някъде! Ма ти къде си, Виждам го! някъде Виждам го! измирам. Помощ! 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 Асе, айде да кажеш какво виждаш. Нищо не виждам! Нищо не виждам! Всичко ми е червено! Помогнете ми! На мен ми е червено, значи сме близо. Аз си бе. О, честно. Някой Брат! от вас на 20 минути се Умирам! кляка или не? Моля ви се, помогнете ми! Ма Моля ви защо се! се кляка ми кажи, ако Моля ви се, помогнете ми! Shift. А, монстър! Гледай! Чакай, чакай. Ето тук трябва. Как? Ангел, кой бутон? Ето го! А, чакай. Чакай! Аз съм клекнал вече. Аре бе! Боже. Моля ви се, скрих се! Моля ви се, скрих Камерата се! не се сменя. Скрих се! Моля ви се, Намерих го, помогнете ми! Моля ви се! Ама ти си другата страна, дева. Айде Идвам, бе! идвам, идвам. Идвам, идвам. Фак, гони ни, Умирате! гони ни. Бързо ме вдигай ме! Дигнете ме! Ама чакай, не съм... Бро, бро! При мене на вторията, аз скачам, скачам, ще я издигна. Давай, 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 помогнете ми тук. Може ще се убием, тебе! убиме. А, къде е бе? Умрях. Знам, знам, знам. Помощ. Това беше глупаво, трябваше да го оставя да умре това. Там ме абюзва, там абюзва търт пърсън! Много ясно! Не! Идва, Василе! Не! Помощ! Си не Помощ! дигни, не няма първо. Не мога! Беж да стигнеш. Ли си?
Айди, носи, мене първо. Помогне, бе! Блокнаха е малко. Помогс! Помогс! А, ако стоя до нея, няма да умра. Стойте до нея, така ви дава ново кампинг и... Белата насам! Стойте в нея, стойте в нея. Ще живеем така. Белата насам, бе! Къде си? Къде си? Някакъв ни дига. Е, не, то ми кепи, брат. Не, насам, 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 насам! Дясно, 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 дясно! Дясно! Дясно, бе! Къде си, бе? Надясно! Напред! Напред! Ето ме! Ето! Бързо, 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 бързо! Къде? Надясно! Давай, давай, тъгвай, тъгвай, затъгвай, затъгвай! Дигай, дигай! Мапка, уйдва, бегай! Ще прескоча! Умрях! Ангела назад! Чакай, бе, някой ти помага, бе! А, не! Къде назад, бе? Още една кутийка получи! А, не, чакай, не, не съм! Стей, ти тропат ли, това е лъжна! Някой ми помага! О, спасиха му! Помощ! Монстър, ти завинаги ли умря? Да, завинаги умрях, ако питах се да прескоча. Като перо. Yes. Така, как да го махна това от екрана ми обаче? Абе, тя вижда ли ни къде сме? Айде! Не знам, ама е много опитна и не ми хареса. Мисля, че не вижда. О, държа се за ръката, 30 секунди! Още един умря. А, аз умрях, брат. Къде си е монстъра? Айде бе, врата! Мъртъв съм. Перманент. Кога се отваря вратата? Yes. Защо не се отваря вратата? Чакай да видя. А, имам гост, некален. Какво правиш тук, бе? Защо си ми вкъщи? Се крия. Телесно. А, не е твоята къща. А, чакай, не е ли? Ще беге монстър от пред. Не, не пише, пише Рокса нещо. А, то ми, значи ми я смени. Убиме! Еми... Точно преди да изляза! Васе, Васе... Добре, запазил съм два съндъка. Аз само един запазих. Ти може да си ги отваряш, но трябва да имаш ключове или да си платиш. И не струва много съндъците. Ако нямаш намерение да отваряш, не взимай съндък. Струват само 3 стотинки. Да, да, има да, да, телефон и не струва повече. Да, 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 да. О, не. Така, какви... Този го има тепът? Този виж го какъв е! Този е по-скоро то. Ка? Злато! Човек намери злато! Това ще струва супер много пари. Ти е златното възключи. Къде ги намираш такива повече там? Плешив. О, трябва да някакъв ключ, катинарчето да отворим. О, да, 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 виждам го, виждам го. Две катинарчета има. Три, много катинарчета има. Ето го този пример. Сатър, ще взема сатъра. Тук няма нищо. И тук няма нищо. Хайде, де, моля ти се, моля ти се, моля ти сега. Я? Абе, не е много малка картата, ме монстъре. Какво? Не е много малка. А, на долния етажи. Аха, леле, той било на няколко нива, си мисля, че е едно нивото. Съндък, няма да го взимам. Да. Лилаво нещо взех. Брат, само бутилки навсякъде. Съндък още един. Аз май ще взема един съндък за три парички, защото не намирам никакви неща. Здравей, се. Здрасти, монстре. Я да видим ключове, няма нещо, ли? Няма ключове. Още един съндък и него ще взема. 20. Виеца къде? Не знам, ама нещо шифта ми не работи. Още не сме забелязали. Я учила, за какво съм учила? На кой етаж се намира? Охо, тук е, тук ще падне. 3 минути, супер. Или пък нищо няма получи. Тази скилба? Отидох на някакъв друго ниво. Случим 4 са вече. Чакай се. Всъщност друга стая. Така, тук има леко. Ще взема някакво. Е, не мога да вляза. Ще започнеш да можеш. Този май... О, сейф, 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 не мога да го отворя лъж. Синьо? Не, искам да го разбия. Синьо? Искам да го разбия. Не. Как се отварят сейфовете? Аз бях долу. Така, като насам да гумата е трябва да е скъпа. Да, да, гумата е синьо. Хирка и тя трябва да е скъпа. Злато, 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 злато. Абе, това да не са кодовете, бе, човек. Не, брат, да, това са чуваме, чува да обръщаха на сейфтини. Къде? Може би са кодове някакви. Тото намерих жълт код. А, виждам жълто такова. Не, не знам как работи това. Хора, ако знаете как работят тези катинари, може да ни кажете. Сейф! Намерих сейф! Няма нищо. Али ти намери сейф, ама вътре няма нищо. И аз го намерих по сейф. Някаква идея? Те ще ми скрити. Нямам никаква представа. Но не я пък... разбира се. Между другото, точно когато си се направих пълен инвентар, тогава почнаха да се смогат супер яки неща. Охо, сатър намерих. Той при мен! Рип. Аз си мислица ли? Намерих червени очила, човек, аз съм фул и съм със супер много неща в мен.
и съм само с сини, червени и лилави. Кой сега гледаш, бреш? Браво, се, проблема е, че убиеца го... Ето го! Чакай, чакай, чакай. Нали няма ме подгониш? А той си пише в чата, пич. Вика си, е. Аз не го виждам чата. Ранг, много висок. Расе, качи да. Се при тройката катинара отиди. Да, отиди. Нали? Той е точно до него. Тя факъл си, бе, приятел. Ако ме убиеш, ако ме убиеш. Гони ме, помощ! Помощ! Майта на кълца! Веднага ме дигни, бягам. Стой! Мощни се! Назад! Наляво и се мощни! Няма много. Давай! Айде... Дигни ме! О, въсе ти си... Ти ангел. Ето го ключа! Ама това ключа... Аз си мисля, че единица това бе, човек. Едно и нула. Не, има много ключове. Аз мисля, че видях три ключа. Аз си мислех, че са бройки това бе, човек. Само двойка не видях. Не, аз си мислех, че... Въртите. Остана? Насам. Айде, бягаме. Бе, този много тъпо играеше обаче. Там беше трябва. Вие мисля, че... Ще го справя, че няма се получи. О, дигнах с бронз. Спечелих нещо. Човек... Аз значи... Златото е 30, часовник за 15, очила за 6. Да, значи телефона и очилата са едно и също. Тръбата е 3. Не знам как ръждясва тръба е за 3. Ай, имам 180 парички вече. Аз се заклещих се! Помощ! Под леглото! Айде стъксте, брадър! Ела! Ангер, давай! Спри! Пускам пръстче в гаснички! Не ми навезите пичките в пространство, не! Боц! Стига, брат, стига ме боцкат. Бат, ще оставяме винаги отгоре, бе, брат. Пак не, аз сме ние. Това е нагласено, че... Пак не тая, бе. Ано нацепена, виж. Майко. Добре, така. Чакайте да измислим, може да се справим. Може да се справим. Просто, ако не правите, не правете глупости и стойте далеч от нея. Защото ако я ви видиш, сте мъртви просто. Не, аз успях да я разигра доста дълго време, между другото. В училище сме. Аре, хубаво, аз да я прескоча като най-големия глупак. Намерих си сатър. А, те ти светват световете на тези неща, като ги погледнеш. А, не знаеш ли? Не, мисля си, че е нещо друго. Ох, майко, аз току-що намерих нещо червено. Ирина, не ти дам аз на теб едно червено нещо. Между другото, може да влизате от една класна стая в друга класна стая, така че възползвайте се от това. Някой умря, някой го претрака. Някой вече хвърли боба. Тази е много добра. Внимайте. А, защо? Май... О, тук съм задънен на улица. Двама умряха, човек. Двама умряха. Оре, аз се махам тук, тя ще ме убие. Гони ли ме? Не мога, нямам видимост. Трима умряха! Нямам видимост, човек, ще ме убие. Монстър е? Ще ме убие. Аааа, още един умря. До мене е точно. Точно до мене е. Бе, влизам в капа. Аз мога затворя. Та някой да затворя. Брат, червено ми е. А тази имам всякакви неща, аз няма да... Чакай, ще го дигна. Ангеле, назад, ангеле. Вдигам те, ангеле. Е, аз помоля. Давай на другия. Давай. Затова се. Пред тази. Не знам, аз изявам всякакви бокуци, да, това имаш. Ами аз също не намирам някой, не намирам нищо цели, така че съвзявам всичко. Ох, ужас. Боже, че ме стреса, брат, да стрекна. Да, една като видиш момиченци и вече... Мръдни. Монстър, давай да се взема надолу. Брат, половината играчи са в кенефите, бе, брат. Ма тя защо? То... Чакай. Слизам! Чакай, Васе, изчакай ме. Долу е, качва се! Боже, Василе, що не го каза по-отрано? Айде да се разделяме. Добре, как ме убива, бе, човек? О, тя е по-бързо от нас, Надолу слизай! Не мога да слизам надолу, тя ме хваща в момента. Аз хода по нея, за да... Боже, кампиш ли, бе? На долния етаж съм. Добре? Аз съм затъгвал. Добре? Затъгвал съм, назад. Аре, едно момиче тук е да бъде! Стави! Давина съм, милана съм! Не, дей, тя беше за теб! За теб е, се теб тръгна!
Не знам какво се случва. Аз съм на път да умра вече. Оле-ле, брат, аз съм точно над нея. Към шик взех. Те... Ще я шибам. Взех купа, брат. Ох, там изкара къл! Бе, чакай, ще се опитам да те спася. Не, жив съм. Ама тя е тук. Да, точно. Няма как, тя ги кампи. Просто да. Я и живеете до края. Ето някой ги хилва, Някой се опитва да ги хилва. И този някой умря. Лошо. Ай. Ама тази кемпи, бе! Кемпи, затова стойте около нея. Ако сте около нея, няма да ви убие, защото... Още един умря. Няма да изгледа живота. Добре, приличаме към мен, опитайте се да направите нещо. Добре, опитам. Ще ги спася. Сакът, ще хода да след това и няма да ме убие никога. Ставай, малко! Се нагоре по стълбите си. Тихо! Уби ме през това! Как? Чакай, как ме уби, моля ти се, помогни ми! Идвам. Моля ти се! Идвам, пътувам. Помогни ми! Добре! Чакай, че съм се загубил. Брат, загубих се! А не, аз някъде го бирам тук. Някъде го бирам. И тя може да минава! И тя може да минава отдолу! И тя може! Помощ! Влязах при нея и я видях как те накълца и излязах. Не. Но знаеш ли какво? Чакай, тъма ни другата спаси. Ох. А, ти тя не си не излязла от стата, човек. Фак. Убилите? Какво викаш, Ангеле? Умрях. Хора, до тук ще приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази мини игра, не забравяйте да чубите лайк бутона, така както на нас ни прекършиха вратовете първата и последната игра. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.